И така, изследване на връзки между признаци. Ние до сега с вас разглеждахме обобщаващите числови характеристики, но това, което разглеждахме, беше признак по признак. Най-напред започнахме с признака образование, изчислихме всички релевантни числови характеристики и след това преминахме към признаците брой деца в домакинството и възраст, за да изчислим пък всички релевантни числови характеристики за количествени признаци. Сега, когато вече говорим за връзки между признаците, вече не ги разглеждаме признаците по-отделно, всеки сам за себе си, а почваме да търсим връзки между тях. Като това, което най-напред ще започнем, са ограниченията. Какво не можем да правим, когато изследваме връзки между признаци. Първото, което не можем да правим, говорейки за използване на статистически методи, т.е. когато използваме статистически методи за изследване на връзки, първото, което не можем да правим, е, че не можем да твърдим дали връзката е причинно-следствена или не. Това обикновено създава проблеми при интерпретацията, понякога доста сериозни, понякога тук се получава свръхинтерпретация, защото ние в ежедневието си, когато говорим за връзки, обикновено мислим за връзките и говорим за връзките като за причинно-следствени връзки. И мислим си, че съответният фактор причинява съответния резултат. Обаче, статистическите методи не ни позволяват това да го казваме. Тоест, ние можем да открием някаква връзка с помощта на анализ на данни и приложение на статистически методи, но няма как да твърдим, че тази връзка е причинно-следствена. Причината за това е, че когато ние дефинираме причинно-следствена връзка, това е най-тежката дефиниция за връзка. Тук има условия, няколко условия, които трябва да бъдат изпълнени едновременно, за да можем ние да твърдим, че тази връзка е причинно-следствена. И тъй като тези условия са 3 и трите трябва да бъдат изпълнени едновременно, но когато ние работим с данни от едно изследване, ние не можем да изпълним, не можем да проверим, не можем да проверим дали две от тези 3 условия са изпълнени. И след като не можем да проверим дали две от тези 3 условия са изпълнени, всъщност ние не можем да твърдим по никакъв начин, че връзката е причинно-следствена. Сега, все пак да ви ги кажа какви са тези условия, защото ние повече с този въпрос няма да се занимаваме. Значи, за да можем да твърдим, че един фактор причинява резултата, т.е. че има причинно-следствена връзка, първото условие е фактора да има поне 2 разновидности. Както ще видим по-късно, може би днес, ако не успеем днес следващия път, фактически изследването на връзки е сравняване на групи. И за да можем да сравняваме, ние трябва да имаме минимум 2 групи. Ако групата е само една, ние не можем да сравняваме. Примерно, не бихме могли да кажем как пола влияе върху нещо, ако изследваме само мъже или ако изследваме само жени. Трябва да изследваме и мъже и жени, да направим сравнение между тях и съответно да направим извод дали пола влияе или не влияе. Така че, тъй като анализа на връзки по същество е сравняване на групи, минималният брой групи е 2. Именно за това първото условие е фактора да има поне 2 разновидности. Второто условие е промяната на фактора да предшества във времето промяната на резултата. Защото, ако е обратното, фактора не може да причинява резултата. Фактора може да причини резултата, ако първо променим фактора и след това последва промяна на резултата. Ако е обратното, първо се промени резултата, след това фактора, значи очевидно фактора не причинява този резултат.
И третото условие е да е отстранено или да е контролирано влиянието на всички останали възможни фактори. В случая, когато работим с статистически данни и статистически методи, ние работим с едно изследване. Едно изследване тук и сега, което означава, че ние със сигурност можем да проверим дали фактор има 2, 3, изобщо можем да знаем фактора колко разновидности има и дали те са поне 2. Но със сигурност, когато имате едно изследване тук и сега, вие просто сте регистрирали стойност на фактора и някаква стойност на резултата, без обаче да може да кажете кое се е променило първо и кое второ. Дали фактора се е променил пръв и след него е последвала промяна на резултата или обратното. Първо се е променил резултата и след това фактор. Тъй като, пак казвам, вие просто имате регистрирани стойности. Регистрирана стойност на фактора, регистрирана стойност на резултата, а кое е първо, кое е второ, няма как да го знаете от тези данни. Съответно, не може да проверите дали това условие е изпълнено или не. Или то може да е изпълнено, може да не е изпълнено, просто вие няма как да знаете. И разбира се, третото условие, дали не са действали и други фактори и този резултат дали не се дължи на някакви други фактори, това също няма как да го проверите с данните, които имате и съответно няма как да сте сигурни, че другите фактори не са действали. Или че ако са действали, тяхното действие е било контролирано по някакъв начин. Така че, пак казвам отново, може да няма влияние на други фактори, може влиянието на другите фактори да е било контролирано, обаче ние това няма как да го знаем от данните, които имаме и не може да проверим това условие. Така че, тъй като може да проверим само едното от трите условия, то всъщност ние няма как да твърдим, че тази връзка е причинно-следствена. Затова просто казваме, има връзка, но дали връзката е причинно-следствена или не, това е невъзможно да се установи с статистически методи. Така че това е първата уговорка. И тази уговорка през цялото време трябва винаги да ни стои на вниманието, защото, пак казвам, ако ние се подведем по ежедневния начин, по който разсъждаваме и говорим за връзките, ние можем да започнем да интерпретираме една връзка като причинно-следствена, което няма как статистическите методи да го установят дали е така или не е така. Може и така да е, разбира се, но ние няма как да знаем дали е така или не. Така че това е първото ограничение. Тоест ние тук ще говорим за връзки, но няма да си позволяваме да говорим, че тези връзки са причинно-следствени, защото няма как да го установим с съответните данни и приложението на съответния метод. Има как да се установи дали една връзка е причинно-следствена, но това излиза извън рамките на статистиката и това са така наречените експериментални изследвания. Тоест, ако самото изследване е проведено по специфичен начин, тогава вече бихме могли да кажем дали връзката е причинно-следствена или не. Но при тези емпирични социологически изследвания, които обикновено правим, по никакъв начин не може да твърдим, че връзката е причинно-следствена. Второто ограничение е свързано с това, че ние говорим за фактор и резултат. Изследваме връзки между признаци. Единия признак го наричаме фактор, другия признак го наричаме резултат. Но това кой признак е фактор и кой признак е резултат не може да бъде резултат от приложението на статистически метод. Тоест няма такъв статистически метод, който да ви каже кой признак е фактор и кой е резултат. Всъщност, точно обратното е. Вие трябва да знаете кой признак е фактор и кой признак е резултат, преди още да започнете да прилагате метода. Тоест, трябва да направите някакъв предварителен качествен анализ, въз основа на който качествен анализ вие да определите кой е фактор, кой е резултат. Сега, понякога е много лесно да се каже. Понякога този качествен анализ може да бъде сведен до едно изречение или до един параграф. Но понякога е изключително трудно да се каже. Даже има ситуации, в които е невъзможно да се
определи кой от двата признака е фактор и кой е резултат. Например, ако ние разгледаме как, да кажем, възрастта влияе на дохода, примерно, ясно е, че възрастта е фактор, дохода е резултат. Защото ако възрастта се промени, това може да промени дохода. Тоест може да очакваме, че до някаква определена възраст дохода ще нараства и след тази възраст дохода ще започне да намалява. Например. Но няма как да очакваме обратното. Няма как да очакваме, че ако някой си промени дохода, то той ще стане по-млад или ще стане по-стар. Нали? Не може аз днеска да съм на някакви години, след 3 месеца, примерно, ми се увеличава заплатата и моите години стават с 3 години по-малко, отколкото са в момента. Нали? Няма как да стане. Така че тук е ясно. Възрастта ще е фактор, доходът ще е резултат. Но не винаги е така. Нали? Не винаги е така. Понякога е трудно, а понякога има и взаимни влияния. Понякога единият признак влияе на другия, но съответно пък е повлиян от него. Така че може да има и взаимни влияния, което пък, разбира се, ни насочва към специфични методи. Нали? Ако търсим връзка, при която предварително знаем кой е фактор, кой е резултат, тогава използваме едни методи. Ако търсим връзка, при която не знаем кой признак е фактор, кой признак е резултат, или пък знаем, че има взаимно влияние, всеки признак от двата е едновременно и фактор и резултат, тогава използваме други методи. Така че има си методи за едното и за другото. Въпросът е, че това кой признак е фактор, кой признак е резултат, няма как да бъде резултат от приложение на метода. То трябва да бъде ясно преди да започнем да прилагаме метода. Сега, и тук отново искам да кажа, има начини това да се прави, но отново излизат извън рамките на статистиката. Това се прави и включително човека, който го е измислил, е взел Нобелова награда за него, в една друга наука, която се нарича иконометрия, която е сродна на статистиката, но все пак е отделна наука и се прави на базата на анализ на времеви редове. Тоест, ние, за да можем да кажем кой е фактор, кой е резултат, трябва да знаем именно това, кое се променя първо. Кое се променя първо, кое следва. И съответно, ако ние можем да определим коя промяна е настъпила първа, коя промяна е настъпила втора, ние можем да кажем, че този признак, който първи се е променил, той е фактор, а пък този признак, който се е променил след това, той е резултат. Но за да може да го кажем, трябва да имаме данни във времето. Трябва да имаме някакви времеви редове и на базата на тези времеви редове да се опитаме да направим такъв анализ и да установим. Но, ако говорим за класическата статистика, за това, което ние с вас тук ще правим, класическата статистика не дава отговор на този въпрос. Кой от двата признака е фактор, кой от двата признака е резултат. Затова винаги, когато разглеждаме примерите, ние ще се налага да правим такива предварителни качествени анализи. Разбира се, пак казвам, в някои случаи е лесно, в други случаи не толкова. Сега, това са двете ограничения, които може да ги възприемем за абсолютни, макар че казах и те не са абсолютни, защото има решение, но решението е извън статистиката. Ако сме в рамките на статистиката, тези две ограничения не могат да бъдат преодолени. Могат да бъдат преодолени само ако излезем извън рамките на статистиката. Така че ние за сега в курса по статистически методи първа част ще ги възприемем като абсолютни ограничения. Това са неща, които не можем да правим с статистически методи. Третото ограничение е нещо, което можем да правим с статистически методи, но ние с вас няма да го правим този семестър. Няма да го правим и следващия семестър. Ще го правим чак в 6-ти семестър. И това е, че когато изследваме връзки, ние ще изследваме най-простия случай. Най-простия случай, при който имаме един фактор и един резултат.
Разбира се, започваме с най-простия случай, защото това ви е първи уводен курс по статистика, така че е нормално да почнем с по-лесните неща, по-трудните да ги оставим за по-нататък. Но тази ситуация, в която върху един резултат влияе един фактор и нищо друго, тя е изключително нереалистична. И трудно може да си представим каквото и да било, независимо дали в социалния свят или в природния свят, нещо, което да зависи само от един фактор. Обикновено имаме множествена обусловеност, т.е. един резултат зависи от множество фактори и обикновено е още по-сложно, защото пък един фактор влияе върху множество резултати. Така че реално в света, пак казвам, независимо дали в социалния свят или в природния свят, реално в света връзките не са едно към едно. Връзките са много към много. Много фактори влияят върху много резултати. Ние ще се ограничим в курса по статистически методи първа и втора част и при Гетова в курса по SPSS, основи на SPSS, ще се ограничим до връзката един фактор, един резултат. Връзки, които са много фактори към един резултат, ще разглеждаме в избираемия курс, който е SPSS втора част, който се запише. Един от разделите в този курс е именно този – многофакторните връзки. Третата ситуация, при която имаме връзки много към много, много фактори към много резултати, няма да разглеждаме нито сега, нито в курса по SPSS втора част, макар че има и такива статистически методи. Така че, принципно, ако говорим за статистиката вече и за статистическите методи, не се налага да правим такова ограничение. Не се налага да се ограничаваме само до връзки между един фактор и един резултат, но аз тук го поставям като допълнително трето ограничение, именно от гледна точка на това, че говорим за уводен курс. А когато отидем в SPSS втора част, който е надграждащ курс, там вече ще можем да изследваме и такива връзки. Така че това са трите ограничения. Какво не можем или можем, но няма да правим, когато изследваме връзки с вас тук в този курс. Сега, след като казахме какво не можем или няма да правим, да кажем пък какво ще правим. Тоест, когато изследваме връзки между признаците, какви задачи решаваме с статистическите методи. И започвам с първата задача. Тя е винаги първа и винаги от нея започваме. Това е да кажем има или няма връзка. Това е основното. Защото ако има връзка, можем да решаваме и други задачи. Да описваме връзката. Но ако няма връзка, просто спираме до тук. Никакви други задачи няма смисъл да решаваме, ако вече сме установили, че няма връзка. Така че тук ще напиша наличие, респективно липса на връзка. Това е винаги първият въпрос. Кажем, че изследваме връзка между признаци, винаги първият въпрос е въпроса за това има или няма връзка. Втория въпрос, втората задача и третата задача вече няма значение как точно ще ги подредим. Като тук вече започваме да описваме връзката. Ако има връзка, трябва да я опишем. Описанието на връзката означава да кажем каква е нейната посока и каква е нейната сила. Или още в литературата се среща и теснота. Теснота на връзката. Значи имаме посока на връзката. Съответно сила на връзката. Това са трите задачи. Сега, какво означава ние да опишем или да установим посока на връзката? Посока на връзката означава ние да кажем как ще се промени резултата, ако фактора се увеличи. Тоест, какво се случва с резултата при увеличаване на фактора.
И сега тук, ако направим една графика, само че този път по оста X слагаме фактор, а по оста Y слагаме резултат. Има три възможности. Какво може да се случи с резултата, когато фактора расте? Слушам ви. Какво смятате вие? Когато фактора расте, резултата какво може да прави? Да се увеличи, да намали. Казвате да се увеличи. Съгласен. Казвате да се намали. Съгласен. Казвате да остане същия. Не съм съгласен. Защото ако фактора се увеличава, резултата остава същия, това какво означава? Това означава, че независимо каква е стойността на фактора, резултата винаги е един и същ. Тоест резултата не зависи от фактора. Тоест няма връзка между тях. Ние вече казахме, че въпроса за посоката и въпроса за силата, той се поставя след като вече сме установили, че има връзка. Ако няма връзка, ние изобщо няма да се питаме каква е посоката и каква е силата. Така че тази ситуация, при която фактора се увеличава, резултата не се променя, на практика означава, че няма връзка, което противоречи на допускането, че има връзка. Ние изследваме посока, след като сме установили, че има връзка. Така че не е това. Всъщност това, което е тук, е, че може да имаме промяна на резултата, но тази промяна да няма определена посока. Тоест може резултата да се движи хаотично нагоре-надолу. И пак има различие. И пак при различни стойности на фактора получаваме различни стойности на резултата. Има връзка между двете, но тази връзка няма посока. Така че възможно е да има връзка, но да няма посока. Сега да се върнем на първите два случая. Първия случай, при който фактора расте, резултата също расте. Това го наричаме или еднопосочно изменение, защото и двете едновременно растат, или обратното, и двете едновременно намаляват, или го наричаме още права връзка. Сега, права е останало от право пропорционална, като махнем частта за пропорционалност. Защото право пропорционална би било, ако изменението беше по права линия. Тъй като нямаме очакване, че винаги промяната ще е по права линия, даже напротив, очакваме, че много често промяната ще е по някаква крива линия, затова отпада изискването за пропорционалност. И затова вместо право пропорционална казваме само права връзка. Другия случай, когато фактора расте, резултата намалява, се нарича обратна връзка по аналогия. Тоест, отново, за да бъде обратно пропорционална, трябва изменението да е по права линия. Но тъй като ние нямаме изрично изискване за това да е по права линия, много често, на практика почти винаги, промяната е по някаква крива линия, т.е. изискването за пропорционалност отпада и затова вместо обратно пропорционална, просто казваме обратна. Така че една връзка може да бъде права, т.е. посоката на връзката може да бъде права, може да бъде обратна, а може да има връзка, но да няма посока. Това са трите възможности по отношение на посоката. Сега, другата задача, това е задачата за измерване или за установяване на силата на връзката, но за тази задача ще говорим след почивката.